Тия мисли, където ние разговаряме, се много. Можем се говорим само за победи. Така ли? И което? Топка. Там къде е другата? Ники, айде, Ники! Внимай, Тими! Моне! Айде да хвана топката! Това говорим от тебе! На Гурка. Влизай, Денис, влизай. Вадя. Добре. Браво. Айде, превери. Тони, остави я. Тони, остави и се превери. Стояне, имаш тук. Стояне. Бий, Стояне. Тони, излез. Тони там, Тони. Айде, Тонка. Денис. Пас да върви! Не лъжи там, Денис. Денис, не лъжи. Тръгвай, Денис. Тръгвай, стоп. Пас, Денис. Добре, Денис. Криси, излез по-напред. Айде, Тонка. Влизай и играй! Айде, Денис, айде. Давай. Тони, тръгвай. Влизай, Викторе! Трябва да си играе, разберете. Денка, айде. Следи ситуацията, веднага влизаш със Стоян. Не. Тръгвай. Айде, Стоян. Пас! Ей, здраво! Тони, пред топката да не бие! Пред топката, Стояне! Пред топката с Тони! Ники, внимай! Направете като стена, бе, Стояне! Като стена направете, бе! Денис, изпълняй ти! Денис! Стефанов, влезна вътре! Добре. Излез, Викторе! Ай, Стояне, би! Денис тука! Вики първа, Вики! Денис, най-стане, бързо! Тони, прибери! Стояне, излез! Стояне, още! Тони, внимай, къса! Ръчичка! Ей! Тони, да не бие! Излез! Ники! Давай! Ай, Вики! Давай! Долу, бе, момчета, видях, че долу върви, бе. Не ритайте. Денис, внимай с човека, не си спусти. Чуле? Ой, Дими! Благодаря.
Айде, излез по-напред, Стояне. Тони в средата. Излез. Айде, излез. По-напред, Тони, по-напред! Зея. Айде да мине, бе! Пребори се! Дай му я! Вземи си я, добре. Браво, Тони! Добре, браво, Вики, браво! Бързо, бързо! Стояне, тръгвай! Добре, Стояне, добре! Нареди се! Нареди се! Денис, наредете се! Стефанов! Тони първа! Дай там, бе, Кристи. Още, бе, дай. Дане, не така! Судар! По-бързо го бине! Ай, Стояне! Дай напред, бързо! Гледай! Добре, Вики! Добре, Вики. Прибери! Денис, имаш човек за друго. Не е влязло, ари фърли пак, бе. Прибери, Тони! Ай, първа, Викторе! Напред, напред, гледай! Ей, какво правиш, бе, ей? Костов! Тони, прибери, Стояне, излез! Стояне! Махай я! Ай, Стояне! Добре. Ей, Кристияне! Кой играе? Отиграя тази топка. Двама. Кой ли те Размяна. случи? Отиграя. Добре, айде. Дай Добре, нататък. добре. Ей, ориентирай се, Вики. Дейс, прибирай бързо! Какво правим сега? Тръгвай! Сам! По-бързо напреде! Да не бие! Судар! Браво, Викторе! Браво, Вики! Ей, Кали! Аз ти малко! Момчета! Ай, здраво! Здраво! Пред топката! Събери се! Айде, Вики, още един! Качай! Добре! Играй! Пас! Тони! Тони, извади я, бе, Тони, двама са тука! Тони, двама Стефанов, гърба! Стояне по-напред! Кой бе? Тони! Тони! Ай, още малко и изправим с нея! По-напред, Тони! По-напред, Тони! Ай, Тони, превори се! Чисто! Стефанов! Добре! Излез! Ай, Мия! Тука! Тони, средата един! Не се разпръсквай! Тони, излез! Кристияне, по-напред излезе. Дай му я! Айде, айде! Ай, Костов! Стига, мачка! Тони, чисто, Тони! Не се хвърляй, не се хвърляй. Спокойно. Денис, тръгвай! Баста, Денис. Аз ти, добре, добре, добре. Стоянчето вика не му продължи по тъчето. Тони, тръгвай зад гърба. Хвърляй по тъча, хвърляй по тъча, хвърляй по тъча, хвърляй по тъча. Ай, толка, мина. Судия! Привери, Тони, привери. Там! Денис! Денис! Тони, там по-напред, до тъча. Стефанов, тук до човека зад гърба му, отвътре, отвътре. Тони, по-напред излез. Излез по-напред, Тони. Първа. Ай, Стояне. Ти си Стояне сега. Не се спирай. Голямо, бе, това не се родно! Дай, Мартин! Денис, бързо. Там е си! Тони! Тони, средата! Тони! Стояне, излез! Стояне, излез! Денис! Денис, е пред тебе! Айде, вади! Първа! Пак! Тони да не пие! Близко до него не се... Топка! Тони!
На пас, айде! Нищо, айде! Айде, Тони! Денис, тръгвай! Тръгвай, Денис! Пас по тъча! Денис, айде, Денис! Добре! Браво! Аре, момчета, айде! Денис, айде! Пас, Виктор, добре! Браво! Айде, привери! Викторе, човека! Денис! Стефанов! Стефанов! Внимавай, като се включиш, после не си оставаш зоната свободна. С човек. Динев! Тъча! Добре, браво! Ай, добре, Стефанов. Ваня плюс 10! Тонка! Айде, привери, Тони! Тони! Първа! Браво, Денис! Айде, Вики! Охо! Ей! Браво на Ник! Ей, господин Съдия! Ей, Кристияне, и тая отиграй, бе, стига статистите, бе, тръгни с нея. Горе! Хващай! Хващай! Браво, Денис, умно! Айде! Мина! Вземая! Абе, фаул бе, няма да се лиши много! Трети фаул не си! Денис, ти! Добре! Играят футбол съдията! Калине, много си наляво, Калине! Смяна! Стоячо! След малко. Кое е приоритет? Тони, когато топката е в тях. Денис Стефанов! Смяна! Ники, изчакай! Чачи, това? Тони! Потъча! Миро, айди ския! Миро! Ай, Костов! Емре, излез, Тони, привери! Костов, излез по-напред и навътре. Виж, сега седиш сам. Излез по-близко към тях и навътре. Миро! Ей, не Ай, ги Вики! съжалявайте, айде, ей! Играй! Ей, много лесно там! Късия! Добре! Денис! Тъча! Миро! Ай, Миро! Миро, продължи на Емре, още имаш тука. Емре средата, между двамата. Ай, Емре, излез! Излез Емре. Взе Емре, казвай! Виктор! Виктор търси, точно така. Ай, Вики! Там, Тони! Емре, помогни! Първия път! Път на Виктор трябваше. Те не са при мене, тук съм на турнир.
Ама за кого трябва за тебе ли? Тони, обърни се! Миро, влез навътре! Ай, Миро, тръгвай! Ай, Емре! Тони, ти превари се! Айде, Миро. Айде, Дигни го! Добре! Айде, привари! Миро, привари! Средата! Емре, тука! Срещай! Сега, Викторе, близко до него! на човек! Тони, излез! Миро, остани! Браво! Кой иска от средата? Добре, ай там! Смяна! Вики! Виктор! Тези, които са на червеното, няма да играят. Ай, пляскайте, бе! Аз съм браво, Вики! Бързо идте! Бързо! Срещай! Мира! Айде, пусти я покрай него! Емре, тука, Емре! Айде, Тони! Айде, помогнете другите! Излез по-напред, излез! Ето ще... Двама сте! Пас! Внимавай за садата, Емре! Миро, ти! Миро, връщай! Айде, кой? Браво, бе! Пас! Пас, Антон, пас! Ахле, привари! Прибирай! Браво, Денис! Тръгвай! Айде, Антон, тръгвай! Пас средата имаш, Миро! Миро имаш! Тръгвай, Миро! Гледай! Браво, бе! Суна! Сега! Добре! Ах, дай му я! Привари! Привари! Миро, 11-та! Първа! Скачай горе, скачай! Горе! Тони, привари! Емре! Тука! Избита топка! Миро! Мирослав е много лесно! Денис, ти! Ники, остани на Денис! Денис! Тръгвай! Тони пред човека! Айде, Тонка! Мире, готов, Мире! Мире, дай ширина! Емре! Тръгвай напред, бе! Емре, излез! Миро, приготви се! Мире, готов! Тони! Добре! Антоне! Имаш свободен, Мирослав, цяла зона е свободна! По-напред, Тони! И това стана добре, Айде до хората! До човека, Миро! До вътрешната страна! Първа! Айде, прецени я! Костов напред! Човек! Тръгвайцо! Христо! Абе, то пас Тия подайте имаше на метър, за ей. тебе, бе, Кристияне! Прибирай! Тони! Антоне! Играй активно, айде, с хората! За първа! Миро, срещай, гледай го топката! Добре! Излез се, бре! Айде, бре! Гони, Емре! Ицо, с него! Среда! Добре, Ице! Пасице! Трима. Добре, Ицко! Чисто, Тони, чисто! Костов, скачай! Охо! Емре! Миро, тръгвай ти! Добре! Миро, търси! Тони, стига си е задържал! Миро! Всички знаят. Ники! Пази я! Червен е имал вчера Денис Динов.
Денис! Денис! Добре. Айде, бърз. Добре, влезна вътре. Айде, Стояне, ти си. Стояне в средата, Стояне, ти си в средата. Да не се обръща. Айде, Миро! Айде, Миро! Тея! Браво, Мирчо! На втория сте 50 на 50. Айде, Емре, пребори се! Ицо! Пребори се, си имаше, Христо. Обръщай! Айде, Ице! Ицо! Пребори се, точно. Айде, Ицо! Ето го, Миро! Миро! Айде, чак. Ицо, обърни я. Дълго. Силно! Срещай го. Да не се обръща до него. Айде, Стояне. Добре, браво, Емре. Денис! Не, Ивчо, остани на Ивчо. Влез навътре. Ивчо! Засили се. На втора града Миро. Миро, готов! Силно. Засумайте! Браво, Миро! Там! Връщай, Христо! Христо, връщай! Добре, Денис. Айде хората, Стояне, 15 номер. Стояне с 15 номер. Ивчо, зад тебе има човек, 17 номер. С него играй. Денис, играй свободен ти. Да не се обръща, Миро. Добре, спокойно. Динев ти. Двама сте тук, Ица, излез по-напред. Ето го, Христо. Иво. Чай, Ивчо, готов. Ица, отваря. Христо имаш. Тъча. Иво, не там, Иво! Без глупости! Иво, Без не. глупости, ако не мине... Ице. Добре, така че Ивчо. Браво. Пак си ти. Айде, Стояне. Близко до него, не го голявай. Миро, готов. Миро, тръгвай. Ах, Стояне! Ай, Мирчо! Да не се обръща, иди до него, бе. Ай, Емре! Имаш, Миро! Супер! Ах, Мире, няма нищо! Остави я. Браво, Денис! Прибирай в средата. Тръгни, бре! Иде, пръни силно, бе! Още! Още, Иво! Още! Аре, ви, Христо, ева му искай, бе! Стояне, влез средата. Ай, давай, Емре! Стояне, влез навътре! Ице, спокойно. Запази я с тялото, айде! Добре, Ице, спокойно. Я. Събе, тук. Служи тялото, Стояне! Добре. Ите, силно я фърли тази. Ице, потъча. Ай, Стоян. Добре, ай, Стоян. Миро, тръгвай, Миро! Да не я губиш! Подсигури го, Стояне, подсигури Денис, точно така, браво, Стояне! Срещай го. Пас! Емре, ти си! Стоян, ти! Там, точно Ице! така! Христо, влез, Ай, Ице! Стоян, срещай! Стоян, Емре, срещай!
Сам си. Миро, тръгвай, Миро! Дясно! Браво. Дигни главата. Христо, ти си! Айде, здраво, здраво. Пас! Миро имаш! Миро имаш! Миро! Добре, спокойно, браво! Денис, внимай! Ивчо, по-напред излез, по-напред, близко до Денис. Точно така, стига. Айденка. Айде, Денис, да не минава. Дясно! Пас на Мирове! Обърни я! Гледай! Айде, Мире! Ицо, прибирай! Път колко завършена друга лев. Пас сега, пас вече обърни. Напред да си умеха, бе. Ти играли? Потъча! Да, ръка. Миро! Правице! Айде, бре, бия. Денис! Чакай малко, Денис. Смяна! Стояна, ела! Тони! Ела! Денис, остави я! Миро, айде, Миро! Андре, влизай! Да! Денис, остави я! Денис! Тони, ти! Емре! Едната! Атакувай вратаря! Ти за силката. Вратаря атакувай! Давай! Опа! Абе, Емре, атакувай вратаря, момче! Горе, Тони! Качай! Айде! Обърни я! Добре, Ици, добре. Тони, стой! Добре, бре, браво! Ставай! Ица отсрещу. Добре, Ица, браво. Ица, прибери. Тук да излиза. Скората, за първа. Ица, близко него. Тони, кой пазиш? Ивчари, гледай топката! Махай го. Добре. Айде, Томче, скачи го. Скачай! Браво. Ники, внимай. Тени! Сорако! Значи те Жордане в позицията. Добре. Айде. Ице. Той, Миро. Ай, Миро! Емре, срещай! По-близко до тях, близко да не се обиди! Айде! Тони сам си! Дай, Йордане! Аз не читам, той не мога да пази. Айде, Христо! Правото мора не е си мора. Судар! Обръщай! Стой! Ей, нарисувам паста. Миро седи там 3 пъти. Да там на голову полицейте. Пас. Ивчо да е тупа, добре? Ице, прибери. Ице, обърни се. Ице, много лесно. Някой няма да влиза. Ай, Тони! С пас! Айде, дай ме! Тони! Абе, Тони! Това си мога да я подадете на празна врата, гледай! Сега резултатът става 2-0, може да е 5-0 вече. Около се да вкараме гол. Те сложи акуратно. Добре. Смяна! Ицо! Браво, Ице. Тони! Защо? Тони, двама човека те чакат на празна врата. Айде, минаваш. Гол се му Първа! Миро!
Браво, Емиле! По-рано! Айде от средата, кой иска от средата? Добре. Вики, пас средата. Пас! Пас, бе, Викторе! Браво! Момчета! Матча не е свършил! Браво! Чача не е свършил. Хайде! Браво, Денис! Молите се, дигни му картон, молите се. Не го добре, човек. Изведи го така. Никога не ма се научи. Василий! Василий! Сега не ги учи са съдиите, моля ти се. Съдиите няма да ги учиш. Учите се. Смяна! Емре! Да най-лесно картон да му Аз искам сега да е наказан, отколкото после като порасне. Тони! Смяна! Вангел, говори с приказ. Вижда, че компромис и продължава. Още Трябва че Спирал, острата. всичко наред ли е, бе? Наред ли е всичко? Най-лесно Не. картон да изводи. Денис, Не, да, там. още една смяна, чакай. Чакай, сега ще... Проблеми има. Мире, как си, бе, Мире? Остана. Като влизам да ми направи с колена. Ай, Съвев! Събев, по-напред, Събев! О, него няма да го коси, да му даде това. Чакай да ми реши. Добре, Съвев! Айде, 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 айде! Браво, Съвев! Добре, добре! Викторе, ти! Добре, там, по-напред излез! Скората! Ивчо! Съвев! По-надясно, по-напред! Човека, Алекс. Мини по-напред! Виж там къде е! Може сега да ми Стояне, средата! Внимай, Ивчо, внимай, ти тръгва с гърба, за първа! Средата, Стояне. Добре, Денис! Денис, айде, Стефанов! Стефанов, много лесно! Виктора, не малайте двойка. Браво, Стояне! Тръгвай, Ай, Викторе. Съвев! Аре, бе, Алекс. Ай, Алекс, ти си! Вики! Двама сте. Двама сте. Аре, Айде, ви. Вики! Тръгвай, Викторе, тръгвай! Дай му ширина, Алекс. Детска академия по футбол. Добре, браво! Алекс. Като тръгне с тебе, с водене към тебе, дай му наляво или надясно. Дай стоя пред него. Да. Къс! Какво ви интересува точно? Ето, Денис! между другото, Вики! последния срок беше Браво, Лики! тази събота неделя и аз се резервирах вече в хотела. Не знам дали има още свободни места. Викторе, обърни се! Стояне тук, човек! Да. Добре, Денис! Ивчо! Не. Стояне, превери се скач! Викторе! Искате да Корнер! запишете детето ли? Бързо! Събев, стой! Вики! Къса! Внимай! Качай! Добре, айде да се чуем малко по-късно. Ще ви звънна. Да. Окей. Айде. Чао. Вики, спокойно! Тръгвай с топката! Тъча! Няма нищо, Добре, Пети, Вики, утре Вики, обърни се. събота ще го пусна по имейлите ви. На 5:30 до 11 Браво, Денис. Айде, бе! Събев, аз правя. Събев, айде! Чисто 4 така надолу. Добре. Айде, Алекс! Стоянеш човека вдясно! Нека да... Викторе, по-напред! Първа Иво! Няма нищо, айде! Не са същите, пак са от такова собствено. Потъча! Ники се обади. Но иначе се пак ще да Ето го, Виктор!
Виктор, бе! Ай, Софи! Ай, Софи, мина! Мина! Ники, говори, бе, Ники! Кажи му, че си! Иво, внимай! Добре! Да. Ей, слизай до края, бе. Викторе, превери! Е, там вкарвай читалчета, там, пред вратата. Махай! Абе, ти ще ти. Не да кажеш после всички правителства, но пък ги разумят. Махай! Ники, спокойно! И чакай ги да излезнат! Айде, дълга! Събери се! Айде, Стояне! Аре, момчета! Почваш, Ники! Ники, паниела, Ники! Ела! Това където с петата се удариш. Те ти чисто, добре. Удари ли се? Стояне, внимай, тук е на избител. Стояне, внимай. Цеци, към тъча, към тъча. Вики, внимай, към Цеци, върни! Си като има нещо вътре на терена, трябва да играеш контузия. Боли нещо казваш. Както Миро. Виж Миро казва, си го изкараха. Няма значение кой ще е. Това се победи от бола, нали? Имаме го главно. Цеци, влез по-навътре. Цеци, влез по-навътре. Ай, Съвев! Викторе, ти Съвев! Съвев! Добре. Вики, видях. Място на Денис. Да. Не, точно правилно, да я вади. Точно така, да. Също утре бъде нещо свободно за промяна. Стояне! На твое име да е пуска. Викторе, тръгвай! Ай, Вики! Браво, Денис! Дигни лота! Пръсти на Алекс! Добре! Той ги преди. Браво, моето! Судър! Господин съдия! Смяна! Стефанов! Браво, момче! Браво, Вики! Любчо! Добре, Цеци! Смяна! Стоян и Съвев! Стоян и Съвев! Любчо, нападател! Ямет! Алекс, играй в средата и здраво! В средата играй! Дай по-назад. Викторе, чисто, чисто, гледай му топ. Добре. Ямет по-назад. Айде, Зея! Добре, Цеци. Цеци срещу. Добре. Вики, айде. Любчо иска да тъчи. Любчо, стъчи. Потъча. Потъча е фърлей. Оп. Играй! Здраво, Викторе, здраво. Тръгвай, Любчо, тръгвай! Добре. Супер! Той си да я видиш. Любо. Айде, бе, Любо. Любо. Абе, влизай. Дай назад. Дай назад. Софи, ай, Софи. Здраво. Софи. Ай, Софияне. Тръгвай, тръгвай, тръгвай. Пускай, ляво. Ало. Тръгвай там! Пази в средата, Любчо! Добре, Викторе, браво. Искай топката сега! Дай по-назад. Кой иска топката? Добре, Цеци. Няма нищо. Айде, прибери. Вики, спокойно, айде. С този матч се осигурихте още два матча. Добре, Цеци. Айде, Цеци, прибери. Софи, айде, Софи, настигаш го. Браво, Софияне.
Браво, момчета!